Здравейте на всички мои последователи, здравейте на групата за народна медицина. Днес ще ви покажа и ще ви разкажа малко за историята и ползите на бурсалския чай. Има легенда, че там, където Орфей е минал и не е могъл да спаси своята любима Евредика, която искал да изведе от подземното царство, от дълбините, той е ронил сълзи и тези сълзи са се превърнали в стръкчета бурсалски чай и там на входа е доказано, че е намерено находище от бурсалски чай. Какво да ви, освен на тази красива легенда, иска да кажа, че по този начин и затова са толкова силни свойствата на бурсалския чай, тъй като така както е била тяхната любов. За какво можете да го използвате бурсалския чай? Той има прекалено много свойства. Може да го използвате под формата на чай, преди всичко. Има антибактериални, белодробни. Използва се при мъжко и женско безплодие. Водят го като еликсир на дълголетието. Там, където се събира над 1200 метра височина, смята се, че хората живеят с продължителност над 90 години. При анемия, при безплодие казах, пият се, може да пиете по 4 стръкчета, виждате. Накиснете ги 10 на 15 минути в гореща вода, след което пиете по 3-4 в 600 мл вода. Започнете с по-малки дози, защото е възможна алергична реакция на някой. Не прекалявайте. Винаги съм казвала, бремени да внимават тези с бъбречно-каменни заболявания, с високо кръвно, деца под 6 години също, заради проявени алергии, доказани при някой се случва, но като начало може да започнете с 4 стръкчета, залете ги с 600 мл топла водичка и пийте през целия ден леко топличко в продължение на 2 седмици, тъй като то укрепва, освен че укрепва, той засилва имунната система. Също така много е полезен за черния дроб и се бори с изчистването на токсините от черния дроб. Затова съм ви сложила и ябълката, за да си напомня, че той е преди всичко спомага за изхвърляне на токсините от черния дроб. Благодаря ви, хубав ден!